Сдружение Врачанофили дари днес специализирани легла на родилното отделение към Врачанската болница. Новата придобивка за лечебното заведение е на стойност 20 000 лева. Доволни сме, 15 легла са. Средствата, които те заделиха, са малко повече, но чакаме да се увеличат парите за ремонта, което ни трябват. Доколкото знам от изпълнителния директор, около 700 000 лева е изпратил до Министерството за иновациите. Дано да разрешат да отпуснат тези средства новото правителство и да започне този ремонт, който го чакаме с години. С това дарение легловата база на Врачанското родилно вече е цялостно обновена, обяви началникът на отделението. Той обясни, че ремонт там не е правен от 1997 година. По негови думи, единственият проблем в момента е липсата на персонал. Инициативата вече, която ние предприехме, повечето хора вече са запознати с нея. Тя се случи в едно местно заведение в нашия град, с едни много известни готвачи от България, така наречените брати готвачи. Направихме едно 5-степено меню. Бяха поканени 50 човека гости, понеже имахме ограничения заради COVID мерките. На самата вечеря, която беше вечеря с кауза за мисията и бъдещето на майките и децата на град Враца, събрахме чрез кувертите, които бяха на стойност 100 лева на човек и няколко търга, проведени по време на самата инициатива, 34 500 лева. След благотворителната вечеря, благодарение на още фирми и дарители, сумата нараства до близо 40 000 лева. Идеята ни е, след като свършим работата с леглата, да направим ремонт в помещенията на АГО-то, като те трябва да бъде едно по едно, защото все пак трябва да видим докъде ще стигнат парите ни. Проблема тук е следния, че детското отделение, което е на горния етаж, има огромни течове заради лоша хидроизолация на времето в помещенията бани и туалетни, но за щастие местна фирма е поела ангажимент да ремонтира всичко основно, нали, самите мокри помещения, и това, като се случи, дай Боже, до късна пролет, да стартираме веднага ремонта в АГО. С напредване на дейността по инициативата от сдружението обещават да дават пълен отчет по направеното. Те държат на пълна прозрачност и проследимост на паричния поток от даренията. Надяват се каузата им да допринесе за това врачанските майки да могат да раждат децата си тук, а не в другите градове.